Здравейте на всички нощни геймърс стримери, аз съм Шапеш63 и днес ще ви покажа 8 неща, които можете да... забавни неща, които можете да правите с Google. Първото е Barrel Roll. Пишете го и натискате чувствам се късметлия или както ви е на вас. Трябва да ви е отдясно. И ето, Google ни се завъртя като пиян. И да, така, следващото е Google. Опс. Google Space. Сега Google ще ни падне. Не, да. Ще падне. И можете така да се го движите. Ако потърсим нещо, дали ще стане? Така, няма значение. Така, следващото е Play. Breakout on Google. Така, това е играта, мисля, че да, е играта с топчето. Тя е много интересна. И да, можете и да се разцъквате. И да. Следващото е Google сфера. Това е, може би, разбрахте какво е. Това е, да, Google сфера някаква. И те може да си гледкати някаква. Ме ми е интересно, между другото. Това е много яко. Иха, забъртане! Така, следващото е Google Pac-Man. Това е... Да. Чесол. Играйте си пак момче на спокойствие. И да. Но че си играете вместо да търсите с някакви сайтове, които са тъпи. И да. Следващото... Оп. Следващото е Google Guitar. Това е китара. И да, може че се свирите така. Звука не се чува, защото и аз всъщност не знам защо. И да. Така, следващото е Elgook. Това така. Това ще ни обърне Google. Ето, обърнате. Нали, надписът е обърнат, всичко е обърнато. Всичко е обърнато просто. И да. Следващото и последно е Google Snake. Това е... Да. Знаете какво е. Така, това е... Може да си играете на змичката. Това е много яка игра, между другото. И ето може да играете. Това ще е края на този епизод. Надявам се да ви е харесал и използвайте ги, готини са. Да, може да правя пак такива неща с някакви сайтове. Пак с Google. И
да. Ай, бай!